вечер, драги гости! Аз съм Лора Пламенова и се радвам, че дойдохте, за да представим нашия проект. А сега ще ви покажем едно клипче, което направихме. Слънчевите лъчи галят лицето ми и ми прошепват тайните на новия ден. Очите ми са жадни, продължават да заблъчват сутринта си с голяма чаша парещо любопитство. Те са и моето най-голямо оръжие, с което улавям онова, което ме прави жив. Онези малки късчета вечност, в които се крият красота и любов. За да живея, аз ловя мигове и се превръщам сам в миг, откривайки ценното в себе си. Аз съм всичко, но не и човек. Аз съм единствено сам по себе си някакъв хаос. Аз съм тъгата в поемата, облака в залеза, разочарованието в мечтата, бурята в дъгата. Аз съм мъчител на себе си, приятел на самотата си. Аз не съм човечен. Ние сме представители на проекта Ловци на мигове, както вече разбрахте. Аз съм Ема Динева. Аз съм Елиза Георгиева. Ние сме младежи, ентусиасти, вдъхновители, занимаващи се с фотография или просто хора, обичащи изкуството. Ние сме тези, които умеят да забелязват живота наоколо и се опитваме да предадем това наше умение на връстниците си. А кои са ловците? Ще ви запознаем накратко с тях. Координатор на проекта съм аз, Ема Динева. Човекът, който не отлъчва до мен, е Георги Динев. Също така изключително важна роля заемат Ренета Младенова, Габриела Крумова, Елиза Георгиева, Ива Николова, Лора Пламенова и Деница Събева, която също така е представител на Пуками. Пуками – това е една нова и непримирима младежка медия на град Перник. В нея ще вземаме рубриката на хората, които улавят необичайните, вълнуващи, понякога незабележими, но все пак значими моменти. Разбира се, към ловците включваме и вас. За къде без вас? Вие сте вдъхновителите на нашия проект, помощниците за осъществяването на нашата мечта и също така бъдещи наши съмишленици. Проектът вече е стартирал. Имаме страница във Facebook, с която целим да достигнем все повече млади хора или хора, които се интересуват като цяло към фотография. Да. Ние не чакаме. Вече правим малки крачки към това, за което се стремим, и Ловци на мигове започва да се радва на проявен интерес от страна на обществото. В проекта са заложени събития, които целят изграждане на нови запознанства и подобряване на човешките взаимоотношения и комуникация сред младите хора в нашия град. Той е насочен към младите перничани и именно за това реших да се допитам към тях. Проведох анкети и разпитвах приятели и в крайна сметка излезе така, че младежите на град Перник се нуждаят предимно от културни и социални събития и затова решихме да им дадем това място за развитие и да изразят себе си. Сред плануваните дейности са провеждане на семинар за фотография с гостуващ лектор, разходка с цел снимане и също така конкурс за млади фотографи и изложба на техните снимки. Също така социални събития, бързи срещи с посланието къде отиде човешката комуникация. Освен това, синтез в изкуствата. Това представлява културно събитие в сфери фотография, музика, литература, рисуване, актьорско майсторство. Проектът ни е с отворени врати за всеки, който мисли, че докосването до красотата ще го обогати.
Като едно от нещата, които ни мотивира, е стремежа към едно по-активно и по-отворено към социални събития, и също така имаме желание да накараме перничаните да започнат да взимат участие в най-различни инициативи. Искаме да разчупим ежедневието на младите, да им предоставим полето за изява, от което те се нуждаят. Забравили сме да виждаме красивото. Чрез фотографията ще се опитаме да създадем умението, а също така и едно голямо изкуство у младите хора да виждат, да се вгледат в света, който си струва. Ще преоткрием нашия град с неговите особености, природни, индустриални, та дори и чисто битови. Искаме хората, които улавят красивите моменти, да бъдат повече от тези, които са затлачени в